Студенти от 8-те факултета в Русенския университет използват библиотеката, която е с академична насоченост и по-специално с научна литература. Така останалите произведения на изкуството остават сякаш на заден план. Затова решихме, че е крайно време да покажем на академичната общност, защото всичко това е насочено към академичната общност, преподаватели, служители, докторанти и студенти, че книгата е жива и че друго, когато хванеш книгата в ръце и можеш да усетиш духа, който е в нея и да възприемеш и да се обогатиш от едно неизчерпаемо богатство, което електронните документи не могат да ни дадат. В опит да се съхрани книжнината възниква и идеята «Дари книга и получи една безплатно», която е в чест на народните ни будители. Първата книга, която беше донесена, беше от студентка. Елица е втори курс и учи за начален учител. Обича да чете художествена литература. Затова и дарява книгата на Георги Караславов «Освобождение». Казва, че се вълнува от идеята, която се осъществява за първи път в Русе. Аз лично предпочитам книгата, отколкото дигиталната или в интернет да търся някаква информация. По-удобно ми е и друго си е наслаждението да я държа, да разлиствам страниците. Усещането за истинската книга е незаменимо, казва още Елица. Но истинската магия? Да, е книгата да е в ръците ми. Електронните книги са на път да изместят книжните. В едно модерно време младите хора предпочитат технологиите, защото те спестяват време, място и разходи.